Плувай, плувай. Ако един препорък искаш и го пускаш. Аха. Аз мисля, че трябва да се държи. Леле, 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 мале. Давай пак. Рите. Давай, плувай, плувай. Плувай. Плувай, плувай. Браво. Плувай. Давай. Браво на тебе. Хайде сега напред плувай. Хайде. Давай. Рите, рите се. Браво, браво. Рите, рите, рите. Рите, рите, рите. С ръцете. Ще излизаме ли? Не. Още малко. Давай. Плувай. По гръб. Искаш да те подхвърлям? Готино ли? Давай, ритай. Айде. Браво! Леле! Леле, мале, леле, мале. Ти си като корабче, бе, малко корабче. Айде.